Напоследък много от вас, собствениците на A6, A7, A8, SQ8 и производните тройка TDI с водно охлаждане на алтернатора и 48 волтови системи страдат и се оплакват от това, че алтернатора се е предсакал, че няма алтернатори в производство, чудят се какво да правят, колите им седат по сервизите. Правя това кратко включване, за да си обговориме темата, нека видим какво всъщност се случва, откъде идва проблема, къде живее проблема, как може да го предотвратим и изобщо да не изпадаме в такъв тип ситуации. Гледайте, ще бъде интересно. Ще видим как от повреден алтернатор имаме съответна и повредена 48 волтова батерия и как всъщност е направена схемата така, че да се повреди алтернатор за 3000 и кусор лева, който да повреди батерия за 5000 и кусор лева и така крайната ни сметка като собственик на един такъв автомобил може да надвиши 8, 9, 10 000 лева за нещо, което е станало точно за секунда, невнимание. Напомням, ако е полезно, шервайте, споделяйте, за да може да стига до повече хора, до повече собственици на тези автомобили и нека се пазим взаимно. Дигам завесата и разказвам какво точно се случва. Така, първо, нашия воден алтернатор разчита изключително много на неговото водно охлаждане. Не случайно той е воден. Ето това е нашия алтернатор. Има изход водно охлаждане и съответно вход водно охлаждане. Има и един малък компонент. Една помпа за допълнително охлаждане, която е монтирана точно под него. И тя отговаря за това, без значение дали нашия двигател работи или не, постоянно да циркулира антифриз през нашия алтернатор. Проблема обаче е, че тази помпа спира да работи. Няма никаква индикация, нито грешки, нито нещо, което да ни притесни като собственик, като водач на автомобила. Съответно, помпата спира и това, което се случва, е, че нашия алтернатор остава без захранване. Няма захранване на антифриз, съответно няма охлаждане. Знаеме поколенията от A84N или D4, съответно разчитат изключително много на охлаждане на различни компоненти. В D5 вече, която е осмицата след 18-та година, започваме да разчитаме като охлаждане съответно и на електрониката на алтернатора. Започваме да наблюдаваме 48 волтови системи, съответно поколение 1, поколение 2 в различните си варианти. Системата е построена по различен начин, но разчита изключително много на охлаждане. И това, което се случва е, че старт-стопа е вече в поколение 3, където дори с 30 км в час, движики се автомобила, съответно може да бъде загасен нашия двигател, съответно нашата конвенциална водна помпа не работи и разчита на охлаждането на тези допълнителни водни помпи. Само че когато спре една такава водна помпа да работи, алтернатора буквално се изпържва, защото няма какво да го охлажда. Какво се случва? Ето, тук сме махнали капака на един такъв алтернатор и виждаме множество транзистори, които отговарят за различните фази на съответно на нашия алтернатор. Той е трифазен. Съответно виждаме, че когато не е стигнало охлаждането, нашите компоненти са се взривили буквално, прекъсвайки връзките между отделните компоненти. И това е едната част на нашата платка, на нашата система. Тук нашата платка се разделя на две части. Съответно имаме охлаждане
охлаждащ елемент. И от долната страна имаме още една платка, на която се намира микропроцесора, различни компоненти, стабилизатори и така нататък. По средата имаме съответно и датчик, който следи първо ъгъла на уста, след това оборотите на уста. Причината да не могат да се правят тези алтернатори е, че Audi са си заключили съответно микропроцесора и няма как да бъде адаптиран сензора за следене на обороти. Или иначе казано, дори да успеем да възстановим всички тези компоненти, ако нямаме подходящия софтуер, който да отключи нашия процесор, съответно да може да се преадаптира сензора, няма как този алтернатор да почне да работи, защото първоначалният чек е на базата на сензора, който отчита обороти. Ако тук всичко се случва, след това всичко по веригата започва да работи, съответно започваме да виждаме, че има изходен сигнал по каншината, съответно зареждане. Ако тук нещата се провалят, съответно всичко се срива и нямаме нататък абсолютно никаква комуникация по каншината, съответно не се отчитат ньютон метри, с които се върти нашия генератор, съответно нямаме абсолютно никакво зареждане. Това, което се случва, е, че когато алтернатора спре да зарежда, съответно няма абсолютно никаква защита и директно нашата 48-волтова батерия се изчерпва в мига до почти 0 волта. Нашата 48-волтова система батерия е изградена от множество пакети. Разрежда пакетите, съответно затваря ето това реле, което е вътре в нашата батерия, и реално погледнато, опитвайки се да заредим батерията, това е невъзможно. Батерията може да бъде изчерпана до два основни така момента. Единия момент е над 10% изчерпване на всичките пакети. Другия момент е под 10%. Ако е над 10%, тази батерия може да бъде заредена без да бъде отваряна. Ако е под 10%, ето този микропроцесор отговаря за точно този момент. Заключва всички компоненти и дори и да заредим клетките по-отделно, дори и те да са стабилизирани, процесора, ако не каже отвори реле, отиди по каншината конкретен сигнал, няма как да използваме тази батерия. Затова виждаме, има различни портове. От тук през тези портове се програмира микропроцесора и му се казва, че пакетите съответно отново са активни и може да отвори защита, може да отвори реле, и вече на базата на това нещо батерията отново годна за живот. Когато се препрограмира микропроцесора, съответно тръгват и вентилаторите, които отговарят за охлаждането в нашата батерия, в нашите пакети. Преди това набива грешки, че батерията е заключена, че не може да бъде използвана, че охлаждането не работи. Има различни сценарии, които може да се забележат. Така че, общо взето, имаме варианти за програмиране на нашите 48-волтови батерии. Ако реално погледнато батерията е за изхвърляне, ние може да я възстановим и отново да я вкараме в
нормалните нива на работа, съответно не е необходимо да се купува нова батерия. Дори и когато алтернаторът е умрял и е свалил под 10%, съответно имаме вариант за възстановяване на всичко, което е гръмнало в алтернатора и препрограмиране на сензора, който следи оборотите в средата. В момента много от вас ни питат може ли да изпратим алтернатора, може ли го направим и така нататък. Може да го направим, но сме зарити с такъв тип алтернатори. Изнасяме информацията, за да знаете какво се случва, да знаете съответно, че някои от номерата все още нямат производство, да знаете, че 48-волтовите батерии не трябва да се изхвърлят, дори да са паднали, нещо друго, което е изключително важно и трябва да знаете за 48-волтовите системи, особено ако сте колега и работите в сервиз. Доста често, когато не се зарежда 12-волтовия акумулатор, се получава едно черпане от 48-волтовата система, след това, например, работиме по скоростна кутия, сваляме скоростна кутия и така нататък. Нещо се случва, колата стои доста време на подемника, не се работи по нея, чака някакви части и така нататък. Задължително 12-волтовите системи трябва да бъдат периодично зареждани, за да не се черпи от 48-волтовата система, защото може да се получи и се получава доста често сценария, в който сгубяваме колата, всичко вече е наред, кутията работи, нещата са адекватни, както трябва, обаче 48-волтовата система си е отишла. И така, вместо да изкарате пари от ремонта, трябва да вземете нова 48-волтова батерия и да запалите отново автомобила, вече изряден. Така че зареждайте си 48-волтовите системи. Има много рапорти от дилъри в световен мащаб, които дори когато седат в шоурумите тези автомобили, съответно умират 48-волтовите батерии и трябва да бъдат заменяни с нови. Не влизайте в този капан, нарочно го споделям с вас, просто си дигайте периодично 48-волтовите системи, ако колите седат известно време. Нещата са елементарни, просто трябва да ги знаем, трябва да ги правим. А пък, ако сте колеги, другото нещо, което препоръчвам горещо, чекнете линка по-горе, вижте тонове полезна информация, която е свързана с различни точки по Volkswagen на автомобилите. Споделяме целият ноу-хау, с който работим на ежедневна база. Скоро ще има обучение за 48-волтовите системи, как се правят алтернаторите, как се правят батериите и така нататък. Да, не са евтини някои от обученията, но някои пък са скандално евтини за това, което споделяме, за цялата информация, за всички пари, които ще изкарате след това, така че взимайте готовия ноу-хау направо на тепсия, да се казва. Ако това видео е било полезно, сподели, нека стигне до повече хора и нека бъдем полезни както на собствените си, така и на колеги.